Здравейте, хора! Тук с мене, аз съм Хикс Фрешли, с мене е Кирил. Да. Това са смения камък така. Аре, чествайте ги. О, супер. Ами, ходи бе. Аре бе. Аха, къде не съм, а? Май се да получим на други острови. Още. Да. Не, че е често. Аз намерих стъкла и чинчи. Къде? Не знам. Аз О, намерих. дъмо човек! Къде бе? В пещерата. Ето, Я дай някакъв бомба, че това бронка. Чествайте, няма ли? Бе? Ето запали бе. Не за човек, ама ми трябва вода. Опитвай да ганяре тук санкции. О, това ми даде диаманти. Няма той къде, аз не го виждам. Дай малко да му. Не дай му ги бе. Не, шит. Вика, ганяре. Въртам той в момента ма дразни. Окей, дай ми го бе. Аре, аз ти търся. Сма, намерих ти бронка. А? Айрон бутушки, айрон панталонки. Ти къде си? В пещерата ли си? Да. Излез. Да има дома. Ама аз взех един. Тост ли бе? Да. Нема аз имам един дома от него. Сма, нати го. Виж, нати на градника, вземай го бързо. Бързо, взели го. Ето го, ето го. Да. Вземай го. Не бе! Той не го взе бе! Ето бе. Добре, значи ти. Симо! Бъдни са бе! Симо, не има още колко ли ни? Да. Смиги. Айде сега идваме с брадата нагоре. Не. Нямам ти. О, намерих си. Красна. Само една ли? Да, обаче колко. Нищо е. Как ти е защита? Да, но обаче има един проблем. Какъв? Ще умрем, няма храна. А животни тук няма ли бе? Аз Симо, знаеш какво ще направим? беше ли на другите? Аз ще чупя дърво. Това Ще чупя дърво, да може да построим мост. беше му линка. IP на сървъра. О, човек, тук има някакъв диамантен. Че бе? Аз ще чупя дърво, защото ще ни трябва, чуля. Добре, гледам. Кукушка. Какво трябва бе? Симо, идваш ли? Ладно. И падна. От мапа ли бе? Да, И нямаш айтимки, нали? Добре, откъде ги взимате, бе? Къде ги взимате, бе? Симо, къде си? Ама ти не се върна при нас. Майко! Ужас!
ще влизам на първата табела, а не ще влизам на табелата, където има Не, тебе не. Човек, някой се е баси читър ти. Къси ти, бе. Не, ма бутаха, ма къв е този читър, бе? Човек, целият отбор беше в диаманти. влез в Skywars и Как аз още не съм се вързал? Остана ли къде ме отведи? Коя глава да си избера, бе? Кое? И в дън черна дупка са ми компаса и някаква глава избрах. Чакай. И как да се върна на ти? На кой на Хубо? Верно. Сега влез на Skywars, Тим Skywars ли? не на просто Skywars на Dirt Block. На? Dirt Block. Да. И къде да вляза, в коя табелка? Последна. Чакам да влез там. Да. Какво да направя с компаса са? Някъде. Или с честа? Да не да има една черна дупка. Да, тук. Ми скочих. Да, и какво? И аз те чакам. Ема аз съм в черната дупка. Чакам да скочи. Да, скачай. Скочих и аз. И... Чимаче влези. Да, бе. Ма тебе още няма. Обаче, че колко човека сте. 3, 4, 5, 6, 7, 8. И какво си избира? Ама кои да си избера? Ама то тук по точки ли било? Ами си не бреш в Солплекс. Ма си едно, ама... Тъто иначе, че аз не мога да взема никакъв кит. Ми да. Именно. Да, Не! Не, натиснах вратата. Единственият въпрос е, че имаш пак са диамантови неща, Чакай, бе. Що съм толкова стъпила, че скосите с врата, бе? супер диаманти. Добре, другите как са слизали, пък аз не съм слязал. Чакам, че градус. Не, още ме държи на уни стъпито стъкло. Значи чакаш секунда. И другите са слизали долу. И даже не мога да пя стъклото. И чисто казано, това път може да ако искаш, може да си направим някакъв survival, че някакъв сервер. Примерно. Беше ли тази? После може да видим. Ами, ще не обясни малко. Ами, мисля да свършваме. Да спрям да снимам. Ще направя и втора част. Добре, това беше от мене Хикс, Фреш и Кирил. Чао!